национално радио и музика автор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Пето студио на Българското национално радио сме заедно с Мирослав Цветков и Павел Стойчев. Аз съм Диляна Трачева. Аз съм Здравко Петров. Здравейте и добре дошли в студиото. Здравейте, благодаря за поканата. Радваме се да сте тук. Вие сте участници в една съвместна инициатива «Земя на таланти» между музика автори и Българското национално радио. Преди да се насочим към песента, която пък ще чуят и видят нашите слушатели и зрители малко по-късно, нека да върнем по-назад лентата. Защото вие двамата, Мирослав и Павел, сте заедно от близо 30 години и то в правене на музика. Така, факт. В различни проекти. Да, историята е точно така, някъде около 30 годишна. Не е започнала с пумпъл. В средата на 80-те започна с китари на кристал и ученически групи. По читалищата беше тогава. Читалище Славянска беседа, печатница Георги Димитров. И разни такива, нали, имена, институции. Много хубаво беше, между другото, въпреки други неща за нас, но след промените нещата експлодираха и тогава направихме група? Група Харно. Група Харно с? Група Харно помогнаха ни Субдибула, студио Субдибула и Дилема, и записахме първия албум, всъщност, на тази група, от която ние сме членове. Смисъл, и това е предисторията на Пумпъл. От началото на 90-те години. Да. 93-та. Но самия проект Пумпъл като име възниква след милениума малко. 2002-та. Да. Просто ни се събрахме отново, без същото другите ядро, членове. Да. И решихме да почнем да стартираме този проект, който се е насъбрал. И така, лека по лека. А до този албум как се стигна? Грейтфул на група Пумпъл, част от който е и тази песен Бяла луна. Парчето Бяла луна стартира като сингъл още преди 20 години. 70 годишнината на Българско национално радио. Кога беше? Въпрос към водещите. Добре, няма значение. Не, не, няма. Това беше 2005-та, мисля, че. Значи 16-та, някакво такова. И конкурса, изненадващо, се обадиха и ни казаха, че парчето е влязло в пролетния фестивал. Много хубаво. Само, че ние тогава нямахме група точно, защото сме проект. И историята на това парче е, че трябваше да се представи, нали, конкурса се проведе в НДК зала 2. И беше тогава обаче, сега тук да издаме едно нещо, ама си е истина, беше на плейбек. Вече този фестивал отдавна не е на плейбек, а е на живо. Но ние си свирихме на живо, де. Не е пълен плейбек, но ние нямаме група. И се обадихме един приятел, Орлин Гергов, който всъщност той не беше в София, но ние така екстремно го изтеглихме към събитието, че той пътуваше с рейс и буквално точно преди да излезе на сцената се появи. Да, беше роз. Вече, нали, остава примерно такъв тайминг 10 минути преди да излезем и той идва. Обаче се оказа, че сета, на който свири, той беше барабанист случай, аз свирих на тамбура, макар че аз съм барабанист, нали? Но съм и тамбурист в кавички. Свиря, нали, в албума, но не се изживявам като някакъв велик тамбурист, но Орлин сяда и казва, брато, аз свиря на обратна постановка и всичко ми е на обратно, нали? Но той е много добър, много добър музикант, преподавател в Испания в момента по ударни инструменти, от Плевенската музикална школа и се справи чудесно. Това е предисторията на албума с това парче Бяла луна, което обаче в последствие ние презаписахме. Същия аранжимент почти, променен е малко аранжимента, музикалната форма също малко е променена, но текстът е същият, инструментите са същите долу-горе. И това е. Това така стартирахме. Освен Бяла луна, 9 са композициите в този компакт диск. Виждам, че доста хора са замесени в създаването на тези песни. И така, знакови имена, тон режисьори, някои са работили в националното радио. О, да, е. Я разкажете малко по-подробно за хората, които са участвали в този компакт диск. Хората са наши приятели. Мога да спомена Георги Гогов, за който стана индиректно въпрос. Той се включи в две парчета, основно в парчето Grateful, което е... А, не, в... Angel. Angel парчето, което е предпоследно ли там, някъде към края беше,
Или след средата. Шест. Не, пред мен е албум и аз съм позабравил. Трак-листа, номер 7. Пред-предпоследен. Той свири там бас, китари, смесване и Жоро направи, Георги Гогов, направи целия мастеринг на албума. Тоест, или постпродукцията след смесването. Вие сте ядрото на Пумпъл, но кои други се други, завъртат? Други завъртат Зорница Пумпъл? Цветанова, която в момента ви е колежка. Точно така. Пиано. Мисля, че тук е музикален редактор. Програма Христо Ботев. Роман Кориленко. Роман Кориленко, да, наш много добър приятел, мулти-инструменталист, с който участва и в други наши проекти с Павел, които правиме. Той записва кавал. На първо място. Виола Цветкова. Виола Цветкова. Която също нашия... е неговата съпруга. Моя съпруга, която е вокал и през цялото това време ни подкрепя, нали, нашите идеи за музика. Кой забравяме? Ми забравяме. Даниел Алисеев. Китариста. Също, Даниел Алисеев е известен. Всъщност с него аз лично имам много стара история. От 80-те години група Драма, с които също репетирахме в Славянска беседа и печатница Георги Димитров. Но се разпаднахме, защото тогава казарма имаше още и всеки влезе по различно време в казармата и стана един голям дилей от време, такъв период, военен период. И след това вече друго стана. Даниел завърши, беше директор на СОС Селище дълго време. Другия член от Драма е Борислав Струкански, който е известен от Babyface Clan, с която група и аз съм свирил после. И така. Завъртяхме се разни хора доста. А също да не забравим, участник в един от траковете е Петър Димов, който е член на група Харно. Но просто той друго поприще има в момента. Много добър художник наш български. Много от проектите, в които сте свързани, като Сурбахар, Харно, водят към етно или към фолклор. Имате такива уклони, да. Има такива инструменти, като записи в този ви албум Grateful. Има такива елементи, етно елементи, да. Точно автентичен фолклор не бих казал, макар че в Сурбахар има и това нещо, но български фолклор, да, елементи на български фолклор. Музиката на група Пумпъл вплита точно етно елементи. Да, има го този момент. Парчето Родопи, например, няма етно инструменти, обаче то е по-скоро на Миро композиция, която е инспирирана от Родопи. Да, от нашата природа. И го има, но то, като човек, като кажа Родопи, се сеща Каба Гайдата, ако говорим за музика, нали? Каба Гайдата. А кое откроява тази ви група Пумпъл от останалите, в които и двамата участвате? Кое е основното за Пумпъл като музика? Ами, смисъл какво може да кажа, че се различаваме? По-скоро Пумпъл е проект, в който ние експериментирахме с различни стилове, мога да кажа. Нали? Не сме търсили точен стил да звучиме, примерно блуз, джаз или сол. Да. Просто се явяваха просто... идеи, които, нали, с Павел сядахме и ги експериментирахме. Много дълъг период от време беше направо. Да. И затова са толкова различни парчета. А този дълъг период от време повлия ли по някакъв начин, промени ли насоката на музиката, която правите конкретно в Пумпъл? Защото наистина вече почти 20 години начин, да. Сте се обособили за тази група. Да. Значи в този проект, в този период, успоредно с проекта Пумпъл, ние свирим и правим музика и в други, като Tube FX, Самоделия, освен Сурбахар, нали? Сурбахар Лайв Бенд, проекта на Павел. И всъщност всички тези проекти по някакъв начин си влияят и хората, които участват, също ни дават. Ние сме като, нали, някакъв joint venture стаз, някакъв обмен. Музикантите, с които... Всъщност, аз лично, сега за Миро не знам, но най-малко си живявам като музикант. Всички други около мен, с които работят, са професионални музиканти. Аз не съм, сега искам да го кажа, но се занимавам с музика от много отдавна. Ходил съм на уроци при големи учители, като Веселка Костова, Борис Динев, които бяха част от Полиритмия, но напуснаха България, нали? Станаха преподаватели в чужбина. Аз затова не влязах в консерваторията. Едно време имаше едно място само, ударни инструменти в естрадния отдел. И много-много кандидатстващи. Да. Супер много кандидати, то добри музиканти, нали? И конкуренцията беше убийствена. Но, освен че имаше
супер конкуренция. Имаше и едно друго условие, което няма да казвам сега. Нека се върнем на група Пумпъл. Да, да. И албума Grateful. Абсолютно. Част от който е и песента Бяла луна, която е включена в тази съвместна инициатива между музикаутори Българското национално радио Земя на таланти. Защо избрахте точно Бяла луна за нещо като отличаващ сингъла, отличаващ албума сингъл? Да, именно. Защо? Точно ами тази песен? Емблематично парче на формат. Това е първото, това е Пумпъл. Въпреки, започнахме. Въпреки, че има едно парче, което отпадна от албума и се казва Пумпъл. И го крием. Е да много извадите по-нататък. Ще го направим, да. Добре. За следващ проект. То си е готово, ама нещо решихме, че не знам какво. Така, много интернет платформи проявяват интерес към вашата музика. Разкажете и за това. Дори някои от нещата ви влизат в различни лейбъли. Поне аз това научих и прочетох. Така е, нали? На някои от проектите, да. Даже на Пумпъл, парчето Родопи, имаше малко по-различен вариант. Почти същия, но сега аранжиментът малко променен, което влезе в една компилация на Контрон Рекърдс, който е българо-английски лейбъл, интернет лейбъл. Но това беше 2006-2007. Да. С този иначе трак. Сурбахар, да. Сурбахар издаде албум в Индия, в Chillom Records. Тогава беше най-големия лейбъл в Индия за електронна акустична музика, който по някаква причина този лейбъл нещо се случи с лейбъл собственика. Реши да промени концепцията и той се поразпадна. А то как се разпадни лейбъл, просто артистите си отидаха и той няма как да съществува вече. И затова на Сурбахар албума беше изтеглен и беше издаден в интернет платформите. Вие как определяте музиката на Пумпъл? Ето, работили сте и за лейбъл, за такъв тип музика, но това ли е музиката на Пумпъл? Музиката на Пумпъл, аз лично мисля, че има широка публика. В смисъл не е толкова концептуален албум, колкото е да кажем Сурбахар. Пумпъл е по-многообразен, по-многопластов, да. Има и класически елементи. Примерно в Извор на Мадона. Идеята ни беше това парче да бъде, надявам се един ден да стане факт, да бъде записано в Националното радио с оркестър и да бъде изпят, наново направен. Защото сега оркестър е симулиран, не е истински. Ние не може, нямам как си го позволим с нашия бюджет. Имате идеи за по-нататъчно развитие на тези тракове, които се включени в албума? Ами специално за този трак. Само за този албум, само за Извор на Мадона. Так композиран, нали, нотиран за... Дори вече аз съм направил първи стъпки, не знам дали знаеш, но съм говорил с един наш много добър аранжор. Няма да му казвам името. Знаете го, но няма да го казвам сега. Който е потвърдил, че иска да работи по това парче, да направи оркестрацията. Чудесно. Ако ние имаме оркестрация, и имаме желание, има начин и това да стане. Съвсем искрено ви го желаем това да се осъществи. Благодаря. Благодарим ви за участието и остана да чуем и видим песента Бяла луна на група Пумпъл. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти.